Добре дошли на изложението Integrated System Europe в Барселона. Влизаме да разглеждаме и се надявам да има интересни неща, които да споделим с вас. За първи път ще пробвам тази година да направим турове на няколко щанда и да видим къде, какво, как ще се предлага. Очакваме да видим най-новите продукти на някои производители, всички нововведения. Ще се опитам да ги споделя с вас. Да влизаме! Добре дошли на щанда на OC Technologies, нашия партньор от Великобритания, които ще ни въведат сега в водите на Digital Signage. Това са специализирани екрани, с които работим от години, за да позволим на нашите клиенти да покажат съдържанието, което искат да покажат за комуникация с техните клиенти. Започваме от този край на щанда, където са ни устройствата за външна употреба на открито. Този екран е предвиден да работи на открито. С последните иновации боята е Marine Grade, т.е. за боядисване на кораби, за да може да устои на всякакви метеорологични условия. Всички проблеми, които имаме от директна слънчева светлина, солен въздух при морски монтаж, водата, която ще вали върху него, са предвидени с система за климатизация. Екранът е с 3500 кандела brightness, което позволява да се вижда при директна слънчева светлина. Директно се обслужва отпред, кутията се отваря нагоре на амортисьори, с което се обслужва много лесно самия продукт. Точно до него имаме батери борда, който се зарежда за 6-7 часа и работи 12 часа на батерия без проблем. Много лесно да го изкараме пред магазина и да покажем на клиентите нещата, които едно време се правиха антибиширени дъски. Сега е доста по-интерактивно. Тук имаме свободно стоящо тем. 55 инчов е този модел в момента, на който също е Outdoor Grade, като при него имаме софтуер, който следи състоянието на филтъра, следи състоянието на температурата, околната температура и изцяло работата на дисплея, което може да ни изкара нотификация, ако имаме проблем с дисплея по някаква причина, трябва да почистим филтъра или температурата е прекалено висока, като има защита, при която може екрана да се изключи, ако минем над 99 градуса вътре в устройството. И по този начин защитаваме системата от бърнаут, остава само климатизационната система да работи, за да може да охлади устройството. След като влезе в нормална температура, отново активира работата. Така че наистина автоматизирана система, през която да се управлява. Продължаваме напред с Double Side Window дисплея. Това устройство няколко пъти вече сме го инсталирали в доста обекти в България. Като тук идеята е, че имаме единия дисплей от едната страна, който е с High Brightness, за да бъде сложен на витрината, а на гърба нямаме грозоти, а имаме отново дисплей, който работи вътре в обекта. Това е на витрината, това е отвътре. Екрана може да е монтиран както на свободно стояща стойка от пода, така и с бракет към тавана, т.е. да виси от тавана като монтаж. Може да бъде поръчан в черно и в бяло. По-често използваме черния вариант. Управляваме го през клауд отново. Всички екрани, които виждаме тук, управляваме през единната система за мениджмънт. Минаваме и на Slim Double Side дисплея. Двустранен дисплей, тънък, компактен. Също много добро решение за in-store. Това вътре в молове и в обекти, които имаме голям човекопоток, е изключително удобно. По-нататък отиваме към фристендинг дисплеите, стандартните в бяло и в черно.
които са си стандартен свободен стоящ дисплей 55 инча, в случая има и 65 инча вариант. Като отново имаме High Brightness, имаме възможност да се постави на колела за по-лесно преместване на едно или на друго място. Много елегантно решение, тънко може да видите отзад как е решено. Съответно, ако искаме да добавим допълнителен плеер, спокойно можем да отворим, да обслужим техниката с ключа, да затворим и прекрасна изработка, цялостно решение с система за вентилация и всичко необходимо за екрана. Можем спокойно да оперираме през него. Примерно в случая има качена информация за музей. Можем да влезем вътре, да разгледаме различна информация и да си видим демо контента. И се върнем на Home. Съответно за порт страницата е бяла, както обикновено. Никой не трябва съпорт, това винаги ще работи както трябва. И да отидем към тотема, който е 45 градуса тъч. Това, между другото, го използват тук на около 10 щанда да си показват техните продукти на този дисплей, тъй като е един от най-добрите на пазара за такова решение. Това е базата на OSI от DroneView. Имаме floor plan, вътре самата производствена част на сградата, склада, съответно outside view на самата сграда. Общо взето, много удобно решение. Завъртайки се в другата посока, тук имаме дисплей с нестандартен размер. Отново ги управляваме в същия софтуер. Нямаме нужда от нищо допълнително различно, което да използваме. От 23 инча, 28-37 до 76 инча дисплей. Това може да е и хоризонтално, и вертикално разположен. През софтуера можем да си направим съдържанието да се разпредели между всичките дисплеи. С дисплеите мога да правим мозайка от видеоизображение, което да се комбинира. А точно е тук зад Тошко са self-service системите. Имаме два модела на self-service. Това е най-новия модел, който е интегриран да е потъгъл, за да премахне от блясъка от екрана. Така имаме по-малък от блясък. И това вече, когато искате да имате такъв self-service, трябва да се интегрира заедно с компанията, която ви прави софтуера за кухня, поръчки, касов апарат и така нататък. Имаме пълен съпорт от производителя да интегрираме това с вашата фирма, която ви поддържа касовите апарати и целия ресторантски софтуер. Така че ако има някой интерес към такива продукти, можем да съдействаме изцяло за правене на цялостното изпълнение в комбинация с вашите изпълнители и фирмите, които поддържат. Продължавайки напред, тук има една система, която се използва в казина. Това е в момента в Белгия в 10 казина е направено за рулетка. Същото изпълнение на LED екран кръгъл. Имаме квадратен екран, който също може да се ползва за нестандартно разположение на информация. В момента даже може да видите рекламата, която върви в над 300 магазина за вайпери в Великобритания и Белгия са поръчани такива екрани за шелфовете отгоре в магазини, където се продават. Така че също много интересно решение за това. Минавайки по-насам, имаме още веднъж батери борда, който познаваме от по-рано, и продължаваме към най-новия модел, който е от 65 до 98 инча. Това е най-новия модел, 98 инча дисплей. Той е матов антиглеер.
и отблясъците са намалени до минимум от него. Във всички модели може да се използва. Това е стандартно 500 кандела на квадрат решение, с което можем спокойно да комуникираме информация. Също монитор е много удобен да се ползва и в конферентни зали, като презентационен екран. Минавайки насам, имаме Ultra High Brightness дисплей, 43 до 75 инча са тези дисплеи, 3500 кандела, Android 14, както повечето дисплеи вече са с Android 14, 4K. Това е идеално за разположение навън. В момента му е изключен датчика, но това идва с възможност за външен конекция на датчик за осветление, при което нощно време да намали своя брайтнес, за да не заслепява примерно шофьори, ако е на улица, като светне ярко бяло през нощта, може да заслепи шофьор. Да нямаме прекалено силно това в някои от страните в Европейския съюз има регулация за светлинно зашумяване на околната среда и има регулация за максимален брайтнес, който можеш да имаш на табели, осветления и неща около търговските обекти. Затова този датчик там е много полезен. До сега най-често използваните менюборд дисплеи за заведения и за вътрешна комуникация, Vibrant Professional Display, който е от 32 до 55 инча, антиглеер отново, който е матов и намалява отблясъците от екрана. 4K резолюция, 25% от попадащата светлина я отбива, за да нямаме отблясъци. Също Android 14 и 800 кандела. До сега този тип екрани бяха основно на 450 кандела. Сега новата серия е 800 кандела антиглеер на цената, на която са менюборд. Тоест цената не се променя. Имаме много сериозно развитие в технологическото напредък на модела. Тук зад мен са стандартните Slim Pro дисплеи, които ползваме много често. При тях най-интересното е, че са с защита. Тоест, ако е някъде, където клиента би имал достъп до него, няма да повреди екрана, ако го допре с ръка, удари, пипне. Тези дисплеи могат също да бъдат тъч и не тъч, в зависимост от изискванията. Много елегантна рамка и възможност имаме ги от 22 до 55 инча в рейндж, така че може да се покрият доста сериозен диапазон от неща. Да минем насам в света на LED DV решенията. За първи път тази година анонсират модела, който е с Transparent LED екран, който е свободно стоящ. Можем да го използваме като standalone unit, т.е. може да си вземем една секция, ако искаме да ползваме. Можем да си сглобим и дълъг екран. Това зависи изцяло от нашите изисквания. Така че това е много добро решение, с което можем през прозореца да виждаме навън и да ползваме транспарент екран. Отзад е вариант за Windows DV LED дисплей, които също могат на отделни юнити да се ползват. Могат и като цяло много добро решение, което също има достатъчна яркост да е директно на слънчева светлина, на слънчева витрина и да имаме видимост. А тук тази година има изпълнен 3D модел, тук му започва даже 3D контента. Така че това е корнер LED стена, която има направен специален контент, който да направи 3D илюзия, би го нарекал, да се види самото решение. Няма рязани панели, просто добре монтирана видеостена от DV LED панели, сглобена заедно и се вижда 3D контента. Тук искам да обърна внимание на Venue Pro системата,
която е специално разработена за показване на картини. Това е добро както за картинни галерии, които искат да показват цифрово съдържание, така можем да използваме този тип продукти, да минем и оттатък за домашни условия или за да направим нашия офис или заведение по-приветливо, по-приятно. Можем да имаме раздвижени неща, имаме пълна картотека с книги, с картини вътре в портфолиото. И това са страхотни решения за облагородяване на пространството като решение за това. Просто изглеждат наистина като истински картини. Не знам дали се вижда на видеото, но тук това си е, сега си гледаш акварел. Да, не че съм голям разбирач на картини, но на мен лично ми изглежда абсолютно като картина и това е брутално. Можем да си качим и собствени снимки на семейството, примерно, ако искаме да се въртят. Много хубаво. Аз вече съм правил няколко такива решения с въртене на арт инсталации на нормалните Digital Signage екрани, но това със сигурност е next level на експириенса, който имаме, на изживяването, наистина да е картина, което въобще не е като стандартен телевизор. Ако не кажеш на някого или не видиш движението, няма да разбереш, че това е телевизор. И май това беше тура на щанда. Надявам се да е било интересно.